И ето ни отново домакини. И пак на стадион Славия. Гостуваха ни белгийците, червените дяволи, начело с Ван Химст и Журион, чието имена не слизаха от страниците на европейските спортни вестници. Атаките се редят една подир друга, но очакваният гол все не идва. Тридесетата минута. Съчувстваме на белгийската отбраната. Как другояче би могъл да бъде спрян развихрилият се Аспарухов? А при наличието на Котков такъв фаул предварително може да се смята за сигурен гол. Минута по-късно след чудесен слалом Аспарухов вкарва втори неспасяем гол. След почивката отново снайперистът Котков изпробва своя оловен удар. 3-0. Великолепен успех. Това бяха най-хубавите мачове. Националният отбор на Никола Котков, русокосият любимец на българските поклонници на футбола.